Казваш? Ирина. Ирина от първи клас. Хайде да чуем Ирина. Тази пъстра мартиничка баба ми е мърза, да съм като ляскавичка, пъргава и бърза, както тя от коприна. Бяла и червена, да съм цялата година. Бяла и червена. Браво, Ирина! Защо не ръкопляскате? И колко е красива, съвсем в тонката. От първи? Айде да чуем. Ляскавичка като види и изтърча, бърза се средакнала да иде да му развърже. И да стана тогава хубава, голяма, весела и смяна, здрава също като мама. Браво на Виктор! Айде! Николета от? Първи клас. Айде да чуем. Нощ всичко спяло. Над комините гледала улязла от небето, как на къщите пешум, преминала бабушка. Писка на лицето. Тихо при комините напускала масените бели и червени. После сърнала сама, пустите мокри пътища, купи светлени. А на сутринта безбройна ничанца и мълченца, светили очишки се събудили с ръце накичени с бели и червени мартинички. Прекрасно, прекрасно. Елате и ви додам, елате. Защото не ми стига шнура. Първи клас. Чудесно. Мартинички бели, бели и червени. Тей как се взели, бабите червени. Пролет, що ми зърне тука при децата, бързо тя ще върне птиците гнездата. Красера са тели, листите зелени, мартинички бели, бели и червени. Вашия получение за прекрасно момче. От първи клас. Две пичулчета заплетени днес, завърза на ръцете ми баба Марта в ранен час. И ми каза с нежен глас: да си здрава, да си жива, да си умна, работлива, винаги да си засмяна, вкъщи мамина отмяна. Вдигнах двете си ръчички, украсени с мартинички, и повикнах като птичка, нека да ме видят всички. Прекрасно, браво! На ръцето всички, дайте си ръчика, песен да посрещнем Марта хубавица. Ако е сърдита, миг ще се засмее, щом като ни чуе, радостно да пее. Мартинички пръстори, всеки да си върже,